И здравейте хора, добре дошли в новото ми видео на Brawl Stars. Днеска ще играем Brawl Stars с един мой много добър приятел, Стевко. Добър ден, аз се казвам Стефан и само от ето си днес ще играем Brawl Stars. Точно така, той е смешен. И отделно хора, честита нова година на всички, да сте живи, здрави, прави корави, да ви се сбъдват мечтите. И затова новогодишно, това е първото видео за 2025, така че да започнем с един герой, който е... Избери ми ти герой. Ами, чакай да си да говоря Да знаете хора, просто днеска няма да има никакво предизвикателство, просто ще е просто забавни игри, така че се абонирайте и лайкнете. Да. Играе с... играе с кой, с кой? С Кит. Добре, перфектно. Кит, ето е кит. Кажи нещо за клипа. Ами, днес ще играем до шоудаун на един от любимите ми мапове и нека да го спечелим. Сега всяка игра печелим. Да, за клипа специално. Май то ще Да го не убия. изглежда скрипнато, че слагаш само спечелените ни игри. Не, няма спокойно хора. Найс. А, болето би го. Добре, няма да. Можеше да го удариш в стената и то да се отблъсне. Аз го нямам Star Power. А, Аз съм с другия. по-смотания. Не е по-смотан, зависи от плейстайла. Какво? Внимавай. Браво. Давай. Ти Моя давай, ти си с грешка. многото пауъръпи. Ти си богаташа. Ама бягай, защото накрая ще те убият. Ти с много пауъръпи. Няма, спокойно. Оле, много зле стана тук. Ние от всякъде сме притиснати малко. Почти умрял един. Айде да го убием. Ето. Аре. Давай. Браво, бе. Браво. Аз нямам повече гаджети обаче. Хора, това не е скрипнато. Първа игра, първа победа. Като за новата година, като заради вас. Лайкнете, subscribe 3, и 2, дано 1. Стъпка. ви хареса. Хора, аз пак умрях, съжалявам, за което. Просто ти си 20 пъти, няма как да умреш, ти си безсмъртен. Моля. Ти май си ми малко като примамка тук. Да. Само умираш. Ева ми тук се. Ева, Ти айде. Ой! А! И Кога сега те бе? убива, защото е най-щупения герой в играта. Няма. Ти го ланчо. One shot. Хора, Айде. видяхте моя приятел колко ги разбира нещата със сърч. Аз обаче ще сбеда героя. Ще пусна Кроу. Малко сме болни хора. Така, пускай. Така, Кро. Най-добре. Хора, между другото, интересен факт. Имам един акаунт, който го изгубих и на него Кро ми се падна от безплатна малка кутийка. Ако помните И на кутийките, мене. ударете по един лайк и коментар. Да, така. И И на Бобче мене... ще ви лайкне коментара. На мене е тоя. Това. На мене Леона ми се падна от малка кутийка. Просто правя си някакъв мини анбоксинг, не на клип. Това беше преди 4 години. Правя си анбоксинг, някакъв си.
и отварям малка кутийка ми дава Леон. Но обаче на мене са двама. Идвам. Не пушкай само. Не, няма. Аз си ги подбивам тука. Не! Това не беше дорожно, това... Виж и от клавиатура е малко по-сложничко. Нали? Той е от телефона, ама аз не съм. Ей, това е рядко между другото, откъде го имаш? Тайна. Той аз го имам някъде Оцелен? сигурно. Моя акаунт е от 2018. На братовчет. Не е вярно. Да, едно. Мира. Дет. Горемс. На 6 пороки. Много внимание не ги пушки. Не дей. Не. Чай да танкна малко. Не. Казах ти не дей. Право за танка. Стой си там в някоя ъгълче, че ще пушнат. Мога да скоча, ако искаш. Не дей за сега. Казах не дей за сега, но... Спокойно. Аз съм най-великия. Аз имам По-малко? хайпер чарч и много малко ми остава до ултимейта. О, пей го! Найс. Скочи на скуйка. Убиваш го. Май ти умираш. О, Добре хора, ето видяхте, Това ние е- снимаме само победи. това е... Да, това е, защото Крола много време му държи това. Нищо. Сега се игра с Лили. Май наистина играем с някакъв чалендж след всяка игра. Сменяш Да. герой, Еми, нещо такова, да. но за мен не важи. За тебе само ако искаш. Не, хора, това е без чалендж. Това е просто забавна игра. Веднъж малко разнообразие. Говори Така. Супермен. Байо. Тук много внимавам, не пушкай никъде. Без мен. Няма. Аз мога да стана невидим, когато искам. По принцип. И сега ще се го направя. Комбарио. Много обичам маймунки. О, на мен Мико ми е един от любимите герои. Аз много го заиграх. Всеки ден го играя. На мен Лу. Идвам. И аз умирам. Идвам. Няма да умреш. Няма да умреш. Здрасти! Оле! Дай пари за пасти. Минус един тим. Минус един тим плюс Ой! 1000 аура. Найс. О, не. Не, би си го не. отдалече и няма да ти прави проблемите. Няма. Спокойно. Оцелен. Хора, напишете в коментарите на Бобчо коя ви е любимата песен. Въобще жанр песни. Хора, нищо не сте видели. Не мога хитна. Да, готово. Найс. Малко Нищо, пак пак губих, ама Аз ти- съм ти- стъкнат, ти- аз съм стъкнат, не съм стъкнат. Аз ги избих тези двамата. Оле, братовчет ти. Скочи му. Не. Ти ще ли? Дет. Изхъбих си малко супер ала това да. Оле, дебелак. Не, това е клон. Чакай. Дебела. Перфектен момент сега. Дай. На едно. Добре хора, както виждате не е скрипнато. Пушка от другата страна. Аз, оп, ей го. Аз съм много зле. Скочи. Ха! Ей, нищо, той беше с 10 хора, нямаше какво да правим. Нищо. Трябваше малко да го пушна. Вие хора, ако изгледате цялото видео, ще видите, че няма превъртани моменти, в които смисъл спира, Спирам. Да. Клипа и после пак го И- пускам. Той е напълно не изрязан. Това е напълно нормален клип.
Без обработка. Нека обаче малко да се стегнем. Виж колко. Първа игра, първа победа, след това не сме губили за сега копие. Ма не е хубаво да пушкаш така сам пак. Хора, Бобчо много обича да пушка сам. Бегай. Малко ме прекинаха. Не, Бобчо! Браво, бе! Не, вярвах ти, определено ти вярвах, определено ти вярвах. Браво, Бобчо. Почти имам хайпер-чардж. А! Защо бегаш? Да го убия този. Хубав човек. Ти си бягаш ли, бе? Оле! Оле! Не, на мен! Ме изненадаха. Ми хора, като не проверявате храстите, изненади. Много изненади. Да, но... Така. но... Мисля сега да избереш Я героя, да, аз в да съм който да със сърч. играеш. Да, аз да съм със сърч малко. Една игра. Добре. Две. Прави, обичате ли Гъби? Аз много обичам Гъби. Те хора днеска спадо преди половин час. Аз имам гаджета. Той става пара. Хора, може да очаквате някой от следващите видеа да е с един друг наш приятел. Калян? Не Калян. Тедо? Тедо. Може някое следващо видео да е с него. Следващото видео може да е CS или Помощ! Fortnite. CS няма да е, ама Пусвам. Fortnite може да е. CS много сложно се стива чуето заради стреч. Не е сложно. Може на CS, ако... Напишете в коментарите отдолу честита нова година и ако искате... Ако искате да играем CS, напишете в коментарите. Ама това колко време ще пада? Ами, бъфнаха го наскоро ме. Колко? Бобчо, я аз запади умирам. към мен. Затова не трябва да се разделяме. Ева тук. Взимай ги. Не. Взимай ги, нямаш за кога, взимай ги. Той ще ти скочи, ще те убие, взимай ги. Няма да ме скочи спокойно. Той не може да ме скочи, той да не е Дай на майка. Едгар. Не, той не ще му е направен. Дай на майка. Ела бе. Дец. Ела бе. Опа. Айде, Опа. хора сега в момента не виждаме какво се случва, но давай. Давай, Степко. Дай. О, не. Не. За малко. Хора, ще изиграем още една и ще приключваме епизода. Той ще бъде малко по-кратък, но така ни се влага, защото имаме работа и двамата. Да. С кой да играя? Айде с... Лонг рейнджовете са ми сложни, ама с това. Лонг рейндж е за наш топ асасин. Хора, напишете в коментарите според вас кой е най-добрият Мортис в целия свят. Със сигурност не и аз. Ще видим. Не, аз от телефон този може и да как- съм, ама от компютър със сигурност не съм. Оле, двама такива. На едно са. Те и двамата са на едно. Късметли. Добре, хора, още една. Лагна нещо. Да. Поседна. Лагна. То това беше, защото слънцето ми греше, обувката ме боля. Да. Определено не го снимаме
7 вечерта това видео. Не. 7 вечерта. 7 вечерта. 7 Снимаме вечерта. го 9 сутринта, разбира се. И Не. много Снимаме пече. го от един на обяд. Да, 4 някъде. Абе, направо 7 и 15 минути. Абе, сега тук да втория монитор си гледам. Абе, направо си е 3:20. Президента гледаме как брои новата година. Мгм. В 12 вечерта го снимаме ти. И ако имах един супер да мина от тук на пряко. Камавинга, камавинга. И стъннати Този са, сквих Стевко, много ме изнервя. под тебе бяха стъннати няколко. А! Аз съм малко дет. Дали ти? Оцеля хора. Ударете по един Ами лайк стига чуби по за кутийките, моя хеми коч. се. Хала Мадрид. Трябва да проверим. Така, Бобчо, нека играем пасивно, за да вземем поне второ място. Може би първо, ако успеем. Малко ще е рисково да скоча на единия, защото другия ще ми скочи също. Но и той ще не скочи, ако не направим нищо. Давай. Бобчо! Бобчо! Можеш, момче! Не, трябваше да Спокойно! скочиш. Не, хора. Второ място, хора му. За малко. Еми хора, това беше последната игра, така че абонирайте за канала с камбанката и чао до следващия клип.